Имам ли това право? Да, като измамен хлеб, не само мога да те псувам, имам право да те хуля, да те съдя и да правя каквото си искам с теб. Да, обиден ли си, защо си майка си? Ало, да, здравей, колега, как си, приятелю? Аз съм добре. Ти си добре, ама аз не съм добре. Не, аз не съм добре, аз дишам прахоляк, еба курви в прах, те избягват моя дом. Знаеш защо? Заради един измамен дебилист. Теб не те притеснява историята. Бе, бахти, маняка. Може да е племенна и в момента й причиняваш много голям стрес, човек. Мен не ми пука. Ма това е твоята жена, не е моята, разбираш ли? В смисъл, ако си мислил за жена си, защо се постави в тази позиция? Питам те, питам те. Защото си несериозен. Аз съм несериозен. Ти ме забави, аз имам... Абе, човек, колега, ти чуваш за какво говориш? Ще дойда да направя. Кога ще дойдеш, бе, брат? Ти искаш ли договора под ръка ли ти да погледнеш? Кога точно пишеш, че ще завършиш? Искаш ли по договор да ти потърся едно... Айде потърси. Абе, психопат. Погледни договора, какво пише. Питам те, защото аз съм го пратил на адвоката, не да ми търсиш. Пожелавам ти да чакаш дете и някой да е така разтърси. Не да ми пожелаеш. Аз ще чакам дете и ще правя всичко, което трябва, да не съм в позиция като теб за 5000 евро да ме направят на путка с парцали публично. Клошар. Разбираш ли? Какви лапита, бе, олигофрен, маняк, ти ще си по нова телевизия утре, тривоман, ти осъзнаеш колко си тъп, бе. Ти осъзнаеш, че твоето стерео се върти в цялата държава в момента. На кой съм наркоман? Ти друсаш пико, Марсико. На пико си, Марсико. Да, ти сега вече не мога да караш, до всеки полицай ще дава дрегера. Вече спирай да бача. Какво ми стана, бе? Добре, провери утре, като ти ще по море, как ще подаде дрегера в устата. Добре, Какво ми става? Ти почвай да караш тротинетка и мъкни мебели с тротинетка, но няма да има какво да мъкнеш, защото никой вече няма да бачка с теб. Ти наясно ли си, че бизнесът ти се фени, се термине? Нямаш бизнес вече, да знаеш. Ако имаш кредит, Супер. ти нямаш бизнес. Гордееш ли се с това нещо? I'm proud of me. Направи ли си един? Направих го, да, с шматка сипана. Чувствам се, да, помяр, чувствам се, защото трябваше да дойдеш да ме направиш кухнята, гей! Колко пъти не им дойде да лъжиш педал? Не лъжи! Дойде 2 часа тук седя, рева на главата ми като свекърва. Извикай дечката, сгуби шкафа. Какъв е дечката, да питаме? Адвоката ми звъни. Нагляр. Психично болен. Психично болно псе. Спри да лъжиш, бе, скапан педал. 2 човека гарантираха за теб, на какво отгоре не знам. 3 човека, на които си правил мебели, пишман, направо така, ама пехо бях тях, вика това копеле, ще го удера като го вия. Сега слушай, всеки с който си бачкал не иска да чуи за теб. Това е факт. Разбираш ли? Окей, добре. Не добре, кога ще носиш парите, питам те, кога? Парите ли? Моите пари, да. Как? Понеделник събирам всичкия материал и повдигам дело срещу тебе. Сега ще видиш. Сега до понеделник ти ще си някъде паднал по врат и ще пиеш сангрия на плажа. Аз ще платя почивката, да знаеш. Ти си на почивка, педал. Ай, чао. И би майк си. Ай, чао. О, шит! Маняк! Брой! You bitch, you die! Парите? Ти чуваш ли? Сладур, направо ти казвам. Имаш още едно дело. Господи ти е на помощ, майка ти шиба. Аз ще имам дело, за кой ще имам дело? За някакъв дет ме измамя. Не го лично. Кой да го чуя? Той си мисли, че ме е страх от делата, аз матка. Колега. Ако ме беше страх от дела, нямаше да съм в домашен арест. Ich liebe dich Deutschland. Ти чуя за какъв нагляд става въпрос? Маняк си пътник. Ти заминаваш на почивка. Къде в Дубай? Ало, да? Здравейте, господин адвокат. Тук що проведох разговор с мебелиста. Чу ли го? Не. Изтървал. Сега си мисля, точно да ми се караш да ми кажеш да не му говоря такива работи на живо. Да. Слушай, мебелиста ми завежда понеделник дело, да знаеш. You have more work to do. Ама такова по-бърза процедура дело, то така завежда дело. Нямам представа, 5000 евро ма оправи тос, 4 месеца по-късно наглей и сега he's fucking famous. Да, това е. Ние сме на лайв двамата, да го знаеш, те обичат да слушат нашите разговори към момента. Няма нищо лошо в
това. Да. Добре дошъл е. Welcome to the party. Ще се блъсне в товарния влак. Да, обичам адвоката си, този човек, у него задна е придавка, нет. Тежко ще се блъсне, но има и всеки има право на опита и на грешка. Реплика, дуплика, хлибедик, Дойчланд. Чай, че я верал страни, ще му излее пресата, той не може да повярва. Какви разговори се водят посред бял ден? God damn it, бой! Да. Звъни ми като имаш време да поговорим малко за средата, че е важно. Веднага, брадъре, току-що Боян Малашев се изстрелва към теб. Тръгна. Да. Добре. Обаждам се, брат, обаждам се. Ай. Адвоката е топ. Ти видя ли колко гледа? Не му е влияе през това. Да. Ми донесе едни самурайски книги, той уни на свиждането, уния не ги взеха. Кое? Той за... Чакай! Направо настръгнаш притрепи надзирател, Джуния са на страх. Беше много екшен свиждане, бах кепа. Нека. Да, адвоката е много голям маняк, казва ти. Да. Това не е обикновен човек, това е екшен адвокат. Този човек премина към 3000 км заради мен в рамките на 10 дена. Направо по 780 км Варна, Пазарджик, такова. Пълен маняк, казва. Да. Батмана се убил от глупостите и аз докато съм вътре му говорил, аз правям парите, аз такова, той за него, аз за мен и такова, накрая кон... Няма никой. Така маняк, не го слушай това привателя, защо и чуй пен нега. Какво каза? Ти пиш ли айс кафе? Чакай, аз съм броил, бе. Ти 20 на кой са? Моите. Чакай. Защото аз викам, обърках, броих на Боян, так да такова. I'm just a